2012-13 година периода. Запознавам се в Плаза с една страхотна мацка. Много красива. Разменихме си номерата вечерта и се разбрахме до 1-2 дни да се видим, нали, тя като е свободна, като има възможност. И тя ми писа, между другото, много се зарадвах. Писа ми, кой искаше тази вечер, да се преврем 8 часа да се видим. Тя живеше в Бояна обаче, там беше. И аз, това, нали, тогава ти говоря 2012-та, аз се разполагах тогава с 80 лева в джоба. Нали? Тогава обаче парите бяха други, сега съм 80 лева. Преди 12 години минималната заплата беше сега близо 1000 лева, тогава беше, нямаше и 300 лева. Значи 80 лева пак са си били по-голяма стойност пари. За този период от време тогава. И аз викам, нали, някъде ширим, тия пари ще ми стигнат, нали, не мога мислям, викам, ширим, там някъде на бързо хапване нещо, ще си ми остана даже за такси, за всичко това. Обаче тя ми казва, няма време много, нали, за един час мога да се видим. Тук до нас в Бояна има един много хубав ресторант. Дай там да отидем да седнем. Перфекто, то ли? Не знам, това беше преди много време. И отиваме в този ресторант и аз така видях минуто, като погледнах цените само, има изби студена пот и така тръпки ма побиха. Една салата 18 лева, тогава за това време, тогава, пак винаги си му скъпи ресторанти. Основните работи там от 38-42 лева към май. Ако викам аз, тя като се поръча нещо първи, втори или нещо чаша вино, и викам аз какво да потребявам. Ама трябва ти да го плащаш. Еми аз така съм възпитан. Да плащаш винаги. Ами така съм кавалер, така съм възпитали майка ми баща ми. Така трябва да е, така трябва да е. В принцип аз съм така. И сега тези работи, дето сега дето малко против жените говори, че не трябва да се плаща, ти ги слагаш тези теми. Аз съм съгласен. Сега мога да поспорим по този въпрос. А, така. Така, да, обаче ще поспорим, да, дай да тази тема. Да се кажа историята, само да се довършим. Вече тя си, два няма го забравя някакъв път, някаква салата там специална си поръча. И аз веднага помня гордо от цените колко е, чаша вино колко е и си поръча патешко магре. Аз това го бях виждал само по филмите патешкото магре. 44 лева колко беше. И аз смятам веднага към с тия пари. Викам аз, обаче пък представям, аз умирам от глад. Не съм ял 5-6 часа. Искам да изядем някъде бургер, да изядем нещо, да бързо гледам или на българска кухня, обичам да ям, помогайте. Нали знаеш, BMC? Да. Да, много обичам там да ходя да ям. Готвенко, така нормални цени, народни цени, нали, за мола, нали. И викам, аз няма да ям, викам, защото към тия работи са, нали, като такова, няма какво да остане нищо пък. И тя си хапна работи. А тя вика, ти няма ли да едеш? Викам, не, аз съм една водичка топ ще изпия. Викам, ял съм, викам, нали. Ми се, не хапни, да се видим, си говорим, говорим си там някакви неща, разказвам, върви се разговора. Обаче аз ме напирах, гладен съм, много съм гладен. Направо, и тя вече виждам, че остава половината салата и половината магре. И вече тя се наява, приключва. И то се ретираше, за да ги взима да ги маха. Тя сложи, нали, сложи знак, нали, като сложи вилицата и ножа вътре, това означава, че е свободно, че може да се дига, нали, по етикет. Нали, аз съм отгол, ма гордо етикет ти ги знам. Нали. Така. И аз сега викам, не, чакай, към стоп на този човек, защото аз нямам вече пари, аз да гордо сметна, сметката сметнах, че към няколко към 67-80 лева някъде, там не знам какво. И тя като каза, е десерт, хубаво, че десертът беше 7-8 лева, и точно, нали, някакъв десерт беше, някакъв крем. И тя вика, нали, не беше гора, викам, какво да ти кажа, викам, вярно, не съм гора, обаче в Африка, знаеш ли за момента колко, викам, деца, викам, гладуват, веднага виждам ситуация, викам, това е грехота да върнем толкова храна, ще се напълна, аз съм наярен, обаче заради това, че в Африка, викам, много деца, викам, гладуват там, няма какво да ядат, тя там нямат и течаща вода, нямат с... Нали, знак за уважение за тези деца в Африка ще хапна тези неща, нали, съхищаваме храната, нали, защото това ще го фърлят, нали, да върза, няма кой да го поправя. Викам, аз, нали, не ме е гнус от тебе, ще хапна нещата, да, малко като кошар, нали, доядах нейните неща, ядах това ума и да продължим нататък. Десерта, точно 77 лева беше сметката, 3 лева бакшиш оставях, толкова повече нямах и да изкъпвам. Даже нямаш обаче оставаш бакшиш, даже няма... Бърсов клиент, браво. И си спомням, че аз бях някъде на 5-6 км от Бояна, където бях останал там, и нямах пари за такси. И даже изпратяха целувки по буските, всичко не е нормално, тя не ужава сети, че така сигурно, че съм бил в последните си пари, съм се дал за нея, и даже се прибрах и пеш, нямах пари за такси, се прибрах и пеш. 5-6 км. Скоро ми предел разказа тази история. Трябваше при нея да се позиционираш за вечерта. Не, нищо не се позиционира, даже после вече, даже не стигнах ми до финал с нея. Да. Да, ето признавам се. И даже скоро един приятел вика, виж, тя ако е знаела, че такъв човек си, ти се даваш последните си пари за нея. Тя няма как да го знае сега, например. Примерно някой богатаж, те първо не вземе с Бентлито или с Rolls Royce или с последния модел там S класа. Той има джобни пари 2000 лева, че фърли за нея 200 лева, това за него нищо не е. А повика, точно такъв човек се трябва да се оцени, който последните 80 лева, стоял е гладен, тръгнал се е пеш
И обаче това е нещо време. Има такива момчета, такива мъже в момента, обаче жените не ги оценят тия хора.